Да, а то не може, то трябва да ти е купена версия. Ако не е купена, по 10 такова си. Някакво клипче там 10. Е, да знаете, ако прекъсне клипа, пожелавам ви, който играе в този сервер, да ми пише. Предварително го казвам, защото може клипа да се спре, когато не очаквам. Който играе в този сервер, да ми пише. Налично. Утвар. Къде го има утвар, бе? Не го тук, бе. Няма го, бе. Ама как ще му няма утвар, бе, тук? А къде, бе? Аз не го виждам. Лудвар! На проклетия този герой беше у мен. Помниш ли го? Не, не помня. Срещу 10 хора ли сме? И трябва да се изнеде един тук. Набелязвам рог. Какъв то съм дре, бе? Его лудвар. Его! Момчето, лоде и газа си не пили. О, някакъв хънтър на милион. Де са и лапка сега. Батъл с къмта му разпилей. Но ще разпилей сега, но бавно газа. И ба някой ще го откамни, бе. Аз съм на първо място. О, сега фащам едно лъриарче. Право го изядвам жив раздер. И пак го открама, да ебат майката му да ебат. Ван Бахаман, какъв е този хънтър, бе? Еба как засича някой път ли? И сега, ако го открамя някой, си е ебало, пак го откраднах. Па те 100 човека на един спонтанят. Йоу, Паладин. Бах как го позна. Реали? Да, реали. Ей, е бъдзел. На милион и седем. Сега ще му айде, да, пръснам. Той има пръст на мене. Еми той с P6-та с елементал, какво искаш. Охо-хо. Бъснат. И пиши, ооо, я му ви живота коса сега. Бо пусна абсорб. Диван шоу дали пусна по спомня. Е, някой не взе, той бе, знамето. Так аз го станах. Умря. Аба знамето бе. Къде, откъде ще мине? Е, къде е знамето? Ал, голто, къде е знамето? А, то вече си на базата си. Игра за той бия тук някакъв моб. Ма майко, то са 900-ка! И факт е смог крадето е. Почва да ма дразна. Ей, хънтър, че сега ти изярвам червата, червата, червата. И ще ме удари той. Гранто, то сега ще мине. Ей! Туция на гарант. Ей, ба, ще ме стъни. Ей, ба, някой ще ми вземи. Ала много крадат тука, бе. Направо почвам да съм нервал.